От начало. Пусти от начало. Давай. Германия. Берлин. Тихо, дете и ба. Тихо. Ай, казвай. Чакай, ще му дам още 10 лева. Ела тука, бе. Гей burada трейма ağzını seni. Beni kazan gibi. Dur bakalım. Така, почваме от начало. Всички столици ли знаеш? Аз ги знам всичките, той не ги знам, аз ги знам. Давай да чуем. Да. Питай. Добре. Канада. Отава. Америка. Вашингтон. Айде си казвай. Италия. Рим. Швейцария. Швейцария. Берн. Швеция, Стокхолм, Швейцария, Берн. Швеция. Стокхолм. Австрия. Виена. Кажи друга държава. Румъния. Букурещ. Сърбия. Белград. Македония. Скопие. Ей. Гърция. Атина. Турция. Анкара. Чок мерец си, мала. Много. Армения. Ириван. Филипините. Манила. Да, бе. Да, бе. Тайланд. Банкок. Китай. Пекин. Япония. Токио. Ти нещо ще кажеш, е? Знаеш ли? Най-високия връх Еверест, 8848 метра, най-дългата река Нил, най-голямата пустиня на света Сахара, къде са Африка, най-големите езеро Виктория, най-дълбоките езеро Байкал, 7 континенти, Азия, Африка, Северна Америка, Южна Америка, Антарктида, Европа, Австралия, 9 планети, Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Той направо ми иба майка. Ти си професор, бе. Ти си професор, да. А, шеф, нали ти казвам откъде? Разбрах се. Anladın mı abi? Anladım. Ay problemi Ay. yok. Doğru. Tamam. Надясно. Tamam. Haydi abi. Айде. Güle güle. Güle güle. Спаси, имаш ли нещо да кажеш, защото аз не. Брат, аз замръзвам. И аз замръзвам. Този, То- това малкото ме замръзи. Мисли не шапката, братле. Да. Той е над средно интелигентно ниво в България на 90% от населението. Да, брат. Аз ти го гарантирам. Да, брат. Аз ти го гарантирам.